Ти. Да, взех си някакъв. Не, телефон. Какво си взе? Айфон? Ами... Не мога да се похваля, че чакам дете. Чакам още принца на белия кон. Още го почакам. Да. Я цъкни на това. После ще го качим. Има някакъв китайски. Много си ще дърве. Жорко, я кажи как прави кончето, мамо? Как прави кончето? Не сме в настроение. Айде. Настроение да хвърляме играчки. Да, я хубаво кефи да тръжка в А ръката ми. патенцето? Патето как прави? Как прави патито? Жори. А? Жори. Да, новата кола.